Здравейте! Добре дошли на моя канал. Днес ще започна така. Ако душата ти е записан като код, ако душата ти е записана като код, не като съдба, а като карта, която показва твоите емоции, силните ти страни, страховете и посоката, в която може да се развиваш. Както и партньорствата, които са подходящи за теб в този живот. Ще започна поредица от видеа "Кодът на душата", като това ще бъде първото видео. Ще разчитаме натални карти, за да разберем по-добре човека за тях. Днес започвам поредицата с наталната карта на един мой близък приятел, който ми разреши да споделя неговата карта. И ще видим какво ни разказва тя в следващите минути. Като първо ще ви въведа в това да кажа какво е душата според астрологията. Душата често се разглежда като символично ядро на човека. Онази част от нас, която носи потенциала, стремежите и уроците за развитие. Смята се, че рождената карта отразява този потенциал и показва какви качества може да развие и с какви предизвикателства може да се срещнем. А ти може би познаваш твоята натална карта и ако не знаеш как да я направиш, пиши ми в коментари и аз мога да те насоча как да я направиш. Слънцето в картата символизира начина, по който изразяваме своята същност, а именно личността на човека. Тук в тази карта на екрана виждаме, че той е във Водолей в пети дом, което означава най-вероятно, че човекът се стреми към оригиналност, свобода и желание да остави нещо уникално след себе си. От картата още виждаме, че асцендента му е Дева. Това символизира външността на човека, като това му изглежда един спокоен, аналитичен, наблюдателен и практичен човек. Също така показва как се представяме пред света и как започваме някакви нови житейски преживявания. Това е асцендента. Следващото важна позиция, която ще разгледаме за кодът на душата и който има огромно значение, това е Сатурн, виждаме в първи дом. Той подсилва сериозността на човека, като изглежда един по-сериозен и стабилен, самоконтрола и чувството за отговорност. Това му носи Сатурн, когато е в първи дом. Той символизира и страховете и ограниченията на човека. Той ще има задачата в този живот да се научи да се отстоява и да поема отговорност сам за себе си. Най-вероятно този човек се страхува от грешки с тази позиция, силната на Сатурн, може би с някаква силна самокритичност и някакво усещане, че трябва постоянно да доказва своята собственост. Сатурн още символизира и житейските уроци, дисциплината, както и отговорността и областите, в които израстваме чрез някакво постоянство. Там, където се намира Сатурн в нашата рождена карта, човекът често изпитва несигурност или усещане, че трябва да положи повече усилия от останалите. Именно тези предизвикателства обаче могат да се превърнат в най-големите му силни страни с времето, ако успее да ги отработи. Сатурн ни учи, че истинските резултати рядко идват бързо, а се изграждат стъпка по стъпка. Той развива търпението, самоконтрола и способността да поемаме повече отговорност за решенията си за решенията си. В началото влиянието му може да се усеща като ограничения, страхове или някаква прекалена самокритичност, обаче с натрупването на житейски опит тези качества постепенно се превръщат в една мъдрост, устойчивост и вътрешна увереност. Сатурн не наказва по никакъв начин, той показва къде имаме нужда от повече зрялост и осъзнатост. Именно за това много астролози го наричат Великият учител. Чувала съм още, че това е и господарят на кармата в наталната карта. Когато човек приеме уроците на Сатурн, често изграждат стабилността, на която може да се разчита през целия си живот. След това се насочваме към втората позиция, която е изключително важна за кода на душата, а именно това е Луната. Това е нашия вътрешен свят, емоциите и потребностите ни.
Тя символизира емоционалната памет и вътрешния свят. Тук виждаме, че Луната е в Риби, в шести дом, което дава някаква индикация, че душата е силно чувствителна, състрадателна и интуитивна. Това идва, разбира се, от рибите. Емоциите се преживяват много на дълбоко ниво и човек лесно улавя настроенията на околните. В ежедневието има такива потребности да бъде полезен и да се грижи за другите. Емоционалният свят може би го прави силно зависими от атмосферата. Най-вероятно този човек на работното място, защото шести дом се свързва с работата, може би ще се чувства, ще е като гъба там, ще попива емоциите на всички останали и ако няма осъзнаването какво се случва с него, това евентуално може да му предаде някакъв стрес и някакъв емоционален срив. Нали, той поема неговите чужди емоции като свои. Той най-вероятно няма да може да не различава кое е негово и кое е на останалите. Луната в Риби показва човек с изключително богат вътрешен свят. Тези хора често усещат настроенията на другите, още преди те да бъдат изразени с някакви думи. Интуицията им е свързана абсолютно силно развита и нерядко се доверяват на вътрешното си усещане, повече отколкото на логиката. Те изпитват естествено състрадание и желание да помогнат на хората около себе си. Понякога обаче тази емпатия е толкова силна, че им е трудно да разграничат собствените си емоции от чуждите. Това може да ги направи по-уязвими към стреса, разочарованията и емоционалните изтощения. Луната в Риби носи богато въображение, творчество, потенциал и способност да виждат красотата там, където другите не я забелязват. За тези хора можем да кажем още, че е особено важно да имат време за уединение, почивка, възстановяване, сън, може би, защото така подреждат вътрешния си свят. Когато поставят здравословни лични граници, чувствителността им се превръща в някаква голяма сила, а не в слабост. В астрологията Луната в Риби често се свързва и с човека, който има потенциал да вдъхновява останалите. Да лекува чрез присъствието си, чрез и да разбира хората на едно много по-дълбоко емоционално ниво. Родовите модели се виждат, нали, от Луната и Сатурн, както и тяхните аспекти. Тук в тази карта подсказва, че семейните модели оказват силно влияние върху начина, по който човек изразява чувствата си. Възможно е още от някаква ранна детска възраст да е поемал повече отговорности в семейството. От тук може да погледнем и начинът на мислене на тази душа и откриваме, че позицията на Меркурий в Козирог, който се намира в пети дом, и от тук следва, че мисленето му е практично, структурирано и ориентирано към резултат. Можем още да кажем, че има способността сложните идеи да бъдат обяснявани ясно. И така преминаваме една от най-интересните теми, а именно любовта. Или още какво наричаш любов и как създаваш връзки. Тук виждаме, че Венера е в Риби в седми дом. Силен идеализъм във връзките, човека търси дълбока емоционална близост и духовна свързаност. Има склонност да вижда най-доброто в партньора. Оттам и рибите в седми дом, както знаем, това е домът на партньорствата и взаимоотношенията, са една от най-важните житейски теми. Уран също е в седми дом. Както знаем, той символизира интуицията. От тук следва способността му да усеща хората. Възможни са неочаквани запознанства, нестандартни партньори или внезапни някакви промени във връзките. Виждаме, че Марс се намира в Козирог, който символизира действията и мотивацията, както и дисциплината, постоянството и силната воля. Най-вероятно човека предпочита дългосрочни цели някакви, пред бързите резултати и тук може би трябва да се запитаме защо привличаме сходни партньори. Защо повтаряме едни и същи грешки, дори когато сме убедени, че този път ще бъде различно. Може би не страдаш, защото нямаш късмет, може би преминаваш през преживявания, които те потикват да се променяш.
Може би човекът, който те е наранил, не е дошъл само да остави болката, а и за да ти покаже нещо, което досега не си виждал в себе си. Когато си задаваме въпроси, по-бързо стигаме до саморефлексията. Следващата стъпка да разгледаме за кармичните уроци, един от най-важните, и аз ще говоря по-подробно в следващи видеа за него, а именно това е северния възел в астрологията, който се свързва с посоката на личностното развитие. Докато южния възел символизира качествата и моделите, които вече са ни познати, предизвикателствата в рождената карта не се разглеждат като наказания, а като възможност за учене и израстване. Всяка планета, всеки аспект и всеки дом добавя още един пласт към разбирането на човека. Повтарящите се житейски ситуации могат да ни насочат към теми, върху които се струва да обърнем внимание. Според астрологията, душата се развива чрез изборите, които правим, чрез отношенията, които създаваме и чрез начина, по който реагираме на житейски предизвикателства. Виждаме на картата, че северния възел е във Водолей. Развитието е свързано с това човек да изразява своята индивидуалност, да бъде себе си и да допринася за общността. Вместо да търси единствено лично някакво признание, 12-ти дом, това са и скритите модели и несъзнаваното. Там виждаме, че започва в Лъв и Южния възел, откъдето идва душата. Има богато вътрешно творчество и силна нужда от себеизразяване, която може да остави скритите или може да остане скрита или неизразена заради 12-ти дом, защото, както знаем, 12-ти дом е домът на скритото, на тайните. Това е психологически дом, който там са и скритите врагове, остава скрит. И така преминаваме към следващата важна точка по пътя към разкриването на душата, а именно предназначението на тази душа. Медиум цели в Близнаци виждаме, че се. Професионалният път ще бъде свързан с комуникация, преподаване, писане, консултиране или предаване на знания. Слънцето в пети дом подсказва, че творчеството, себеизразяването е важна част от призванието. От тук може да изведем дарбите на тази душа. На тези души са, които следните дарби има най-вероятно. Не най-вероятно е така. По картата му се вижда, че Луната и Венера са в Риби, което дава силна интуиция и умението да усеща от срещната страна. Следващата дарба, която е Меркурий в Козирог, това е умението да обяснява и да структурира информацията. Виждаме, че Слънцето е във Водолей, най-вероятно ще има оригинално мислене, изключително умен. Марс в Козирог, това ще му даде постоянство и дисциплина му дава като дар. И едни от скритите таланти, нали, може би са творческото въображение, способността да усеща хората и техните емоции. Умение да вдъхновява чрез някакъв личен пример. Призванието му е комбинация от медиум цели. В Близнаци виждаме Слънце във Водолей и силен пети дом, който насочва към работа, свързана с предаването на знания, обучение, консултиране, творчество или медии. Парите и ценностите се свързват с втори дом в Везни. Доходите често ще са свързани с партньорства, работа с хора, изкуства, красота и консултиране. Управителя Венера в седми дом подсказва, че сътрудничеството може да бъде важен източник на възможности. Домът на здравето, а именно шести дом в Риби, Луната, емоционалното състояние може да влияе на ежедневието, благополучие, рутина, сънят и въздействието са особено важни. Духовното му развитие се вижда от Луната и Венера в Риби, заедно с Северния възел във Водолей. Показват път към развитие на състрадание, някаква интуиция и автентично служение на другите. И така, след като научихме от първата част кодът на душата, може да се запитаме коя ситуация се повтаря в моя живот и ти отново и отново, може би е любовта, или парите, или работата, или отношенията с близките.
понякога именно там се крие някаква тема важна, върху която си заслужава да обърнеш най-много внимание. Рождената карта не определя съдбата ни, а предлага, нали, символичен език, чрез който можем да опознаем по-добре себе си, своите силни страни и областите, в които имаме възможност да растем. И тук идва един най-интересното. Ако душата носи наистина някакъв определен потенциал, защо толкова често се оказваме в едни и същи ситуации? Според астрологията, това не са никакви случайности. Това са повтарящи се житейски теми, които ни дават възможност да научим нещо за себе си, но като не разберем урока, животът сякаш ни го подсказва отново и отново, само и само че в някакви различни форма. Затова астрологията не е само за това каква зодия си, тя разглежда цялата рождена карта като символичен език, който може да помогне да разбереш защо реагираш по определен начин, какви са силните ти страни и кои модели се струва да промениш. Наталната карта в никакъв случай не е присъда и не определя живота ни. Тя е символична карта, която може да ни помогне да разберем съответните си модели и избори. Това, което правим с това знание, зависи от нас. Благодаря. Благодаря, че остана с мен до края. Ще оставя описание долу в описанието и подробности там. Вложих цялото си сърце и душа в това видео. Ако то е докоснало нещо в теб, ще се радвам да ме последваш, да ме харесаш видеото и да го споделиш с човека, който има нужда да го чуе. До следващото видео, грижи се за себе си и не спирай да опознаваш своя вътрешен свят.